Ако сте икономически анализатор, 2026 година се очертава да бъде доста интересна. Дали Европа ще играе на сигурно или ще предприеме смели фискални скокове? Нека разгледаме сценариите. Европейската централна банка спира намаляването на лихвите поне до септември 2025 го. Междувременно, прогнозите за растеж в еврозоната се въртят около едва 1%. Това е като да тичаш маратон с вързани връзки на обувките. Възможно е, но е трудно. Правителствата сега са изправени пред голяма дилема – да се придържат към строги бюджети или да инвестират в растеж. Сценарий А – да се харчи за зелени технологии и дигитални подобрения, краткосрочни дефицити, но може би по-силно възстановяване. Сценарий Б – да се затегнат коланите, за да се стабилизира дългът. Добре за дисциплината, но рисковано за растежа. Сценарий Б – ако търговските напрежения се влошат, може да видим бавно плъзгане към лека рецесия, което да принуди ЕЦБ и правителствата да действат бързо. За България, присъединяването към еврозоната през 2026 година означава същото жонглиране. Умните фискални решения и европейските фондове ще бъдат ключови. Ще избегне ли Европа лека рецесия? Скоро ще разберем.